Tisti podigra smo ta banda. Don Tvaš ti stigavate. ščupa kostite. Stigao je Don, morate. Vrni im parite! Нямам Колко до... дай ти имам? До колко време ги искаш? Искам до 24 часа 10 000 лева. Знаеш какво правят с предателите иначе? Ще ти щупат главата. Ще ти скъртят тялото. Братле, мога да стига. Толко... Цанко кукале, бе! Казах ти да няма хора, бе! Бате, той искаше да говори с мене. Копале! Той искаше да говори с мене. Не ме интересува, махай го тука. Какъв си ти, бе? Сам го напусна. Чакайте, че някой тропа е сайрум. Танко, отстане и с тебе! Ано стои ми, махи се, бе! Това ще стане и с тебе! Никога не се байс, Петър Василев, дом печеният. Напусни дискусията, иначе и теб ще последва същото. Яде. Чакайте, не говорете. Добре. Шампион, знаеш ли си репните? Кажи, аз съм брата на Петър Василев. Обади ми се, че тръгва за Ямбол и иска да му помогна. Обади ми се, че тръгва за Ямбол и иска да му помогна, но аз не съм... Ти че, дай да го изрепетираме, давай. Кажи го, кажи го. Те, че не мога справя с ми. За да река, бе. Аре, бе, стегни се. Аз съм брата на Петър. Айде ме, моля те, ти чери. Стегни се, стегни се. Стегни се. Аз съм брата на Петър. Стегни се, бе. Аз съм брата на Петър. Чай, сега вече са аз, да. Аз съм брата на Петър, Василев. Айде ме, ти чери. Аз съм брата на Петър, Василев, знам за първите, които... Аз ще го кажа, дай ви. Ало! Ало, значи аз чух, че Лайко, ама го няма. В смисъл, не... Промълви нещо, ама не знам какво стана. Добре, сега кажи какво става сега, честно кажи. Ами, не знам ти какво ми каза. Чакай, ще му звънна. Ще му звънна на телефона, изчакай. Кво беше това? Ало? Аз съм брата на Петър Василев. Знам за парите, които дължи Андрей, и знам, че вие сте пратили така, че и ти го отнасяш. Пътуваме с хората на брат ми към Ямбол. Готово. Напал на стъклата са на страх. Много реалистично мучиш. Кажи за какво затвори. Кажи... Еми добре. Записа ли го?